Здравейте, пичой! Добре дошли! Кастър, влог, застени телефон, точно така. Браво телефон, къде са сте? Здравейте, добре дошли, пичой, в Кастър, влог номер 36. Днес е 30 юли 2014 година. Точно така, предпоследния ден от месеца, което означава, че това е предпоследния ни ден в нашия хотел. Изкъпах се малко, аз затова съм с тази чалма, това не е чалма, това е кърпа, която трябва да подсуши моята коса. Както виждате, косата ми я няма тук, нали, където по принцип се намира, цялата ми коса е тук в кърпата. Ако не ми вярвате, след малко ще ви покажа. Но сигурен съм, че ако вие имате коса, знаете какво е. Часът е към 4.20, наистина, което означава, че след около 1 час трябва да съм в офиса, което означава, че трябва да направя влога бързо. И вчера след като записах влога, се случиха интересни неща. Сега ще ви дам точна информация, за да не стане... What? Не ми е грешна паролата, братле. Не ми казвай, че ми е грешна паролата. Да си пусна лаптопа, само ще му спра звука. Та, случиха се интересни неща. Се случиха наистина. Един от вас, пичуй, аз направих публикация в поста си заедно с аплода на влога. Един от вас, пичуй, направи фен-арт на моя Minecraft скин. Но не искам да ви излъжа за точното му име. Крисок, точно така, Крисок. Така че ще има линк за неговия YouTube канал в долу, нали сещате, описанието на клипа, точно така, така че големи благодарности на него. Направи ми банер за YouTube канала, тъй че YouTube канала ми е направен от него, подписан е също и с неговото име, така че може да отидете да го проверите. Супер голям печай, аз си говорих с него. Направи ми и малко аватарче, което най-вероятно ще използвам като thumbnail за Evilcraft правията от 3 серията, тъй като съм пуснал само 3 епизода до сега. Наистина само 3 епизода съм пуснал и мога да започна да правя тези thumbnail-и за Evilcraft прави Етелтрит. Много ме кефи как на меча пише Mother Mercy, Take My Hand. И това е референс към името на меча. Ако следите моите Evilcraft прави Етелтрит серии, ще знаете, че моят меч се казва Mother Mercy. И това е изкарано от песен на Parkway Drive. Която пък, ако следите влоговете ми, би трябвало да знаете, че една от любимите ми групи, тъй че пичуй, абсолютно всичко е навързано. Започвате да разбирате картинката в моя живот. Точно така. Познавате ме по-добре от майка ми. Всъщност, мамо, и ти гледаш влоговете, тъй че вече ме познаваш горе-долу добре, колкото пичуйте. Така че всичко е наред. След това се насочваме към следващото нещо, за което искам да говоря днес. Наистина имам две неща, за които трябва да говорим днес. И това е една игра, която вчера си купих, която искам да Let's Play-на. И вчера се опитах да поиграя малко, естествено, преди лаптопът ми да прегрее. Няма да ви кажа коя е играта, но е Single Player RPG. Играл съм го преди. Но нямах го купено. И понеже, освен стримване на Minecraft и League of Legends, и клипове на Minecraft и League of Legends, като клиповете на League of Legends ще са основно от стрима ми, искам да Let's Play на и други игри. Общо взето, любимите ми игри някога искам да Let's Play на за вас. И ще ги купа всичките. Това е една част от нещата, които искам да направя, понеже от няколко години вече не ползвам пиратски софтуер, включително много хора, ако сте гледали синглплеера ми, първи епизод на синглплеера ми, ви казвам, че съм си купил Fraps. Обаче го казах по нещо от сорта, здобих се с Fraps по абсолютно легитимни начини. 3/4 от хората мислят, че аз съм си свалил Fraps и просто иронизирам. Не, аз наистина си купих Fraps. Legit EDX Story за записване, така че целият софтуер, с който записвам, обработвам, аплодвам и софтуера, който записвам, да мек игрите, които играя, са legit. И съм много горд с това нещо, защото ми е чиста съвестта. Една от идеите ми е да започна партнършип с някоя група в YouTube и да започна да изкарвам някакви пари от това нещо, така че чисто морално не бих могъл да си позволя аз да изкарвам пари на нечий чуж гръб. Така че купих си тази игра, вчера започнах да я играя. И мисля, че ще стане добър Let's Play. Играта е малко гранди в началото, тъй че първите няколко епизода сигурно ще бъдат тегави. В смисъл, на мен също ми е тегаво в началото на играта, но като цяло се справям. Доста интересно е.
И даже мисля да направя два летсплея на нея back to back. Единия в хардкор мод, който е... В смисъл, в момента в който умреш, играта свършва. И има ладър, има хора, в смисъл точки, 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 които хората са постигали. Така че ще направя такъв, като голяма част от него, от този летсплей, в смисъл, той ще е много гранди. Той наистина ще е много гранди, защото винаги трябва да си овъргирнат и овъргирването в тази игра отнема супер много време, но винаги е възможно и това е хубаво. Така че ще пропускам голяма част от него просто и ще го правя. А докато нормалния летсплей, там ще направим един конкурс за нормалния летсплей на тази игра, който ще обявя в началото, като започвам хардкор летсплей, ще продължи докато хардкор летсплея свърши, което може да е много кратко, може да отнеме доста време, не се знае. Ще обявя един конкурс за вас, пичуйте, може да ми помогнете, тъй като ще модна играта и ще я модна с ваша помощ. В смисъл, вие ще направите мода за модната игра. Това е. И не е нужно да сте програмисти, тази игра се модва адски лесно. Ще ви обясня как става. Ще направим този конкурс. Всичко е измислено. Тоест, идеята ми е, че ще обединя вашите модове. Това е идеята. Ще обединя вашите модове в един. И ще стане нещо много яко, гарантирам ви го. LCS, да се върнем на LCS. Все пак аз съм тук, за да казвам League of Legends Championship Series. Супер уик, последния супер уик, първият ден премина. Две ударни победи за Fnatic, не сме очаквали нищо друго. Gambit играха добре. Щастлив съм, че Gambit играха добре. Това ми дава малко успокоение като цяло за много неща. Gambit спечелиха игра, прекъснаха тази серия от 11 поредни загуби, която сигурен съм и за тях беше толкова тежка, колкото и за нас да я гледаме. Довидиме сега. Днес има 6 игри. 6 игри винаги се кастват трудно, между другото. Тъй, че го има този момент. И след това се прибираме късно и утре ще се преместим в другия хотел, което означава, че тази нощ трябва да оправим багажите си. Поне аз ще оправям моя, в смисъл. Не обичам да си оставям багажа за най-последния момент, затова ще го направя тази нощ, няма да е утре преди да чекаутнем, защото мисля, че трябва да чекаутнем до 12 часа. Все още не знам къде ще идем. Утре влогът ще започне на закуска. Това ви го казвам от сега, или поне ще се опитам да започне на закуска. Ще се опитам да го направя така. Пичо, и това е влогът за днес. Имам един голям въпрос за вас, който искам да ми отговорите в коментарите. И това е: как се чувствате спрямо летсплейването на други игри, различни от League of Legends и Minecraft? Бихте ли гледали такива летсплеи? При какви условия бихте гледали? Защо не бихте гледали? Искам да ми обясните тези неща, защото вашата обратна връзка е важна за мен все пак. Това е част от, нали, от нещата, които са важни в такъв аспект, с които съобразявам своята работа. Така че искам тази обратна връзка, искам да ми кажете как се чувствате спрямо летсплейването на други игри. Това беше влогът за днес, 30 юли 2014 година. Аз съм Метал Трит и ще се видя с вас отново утре.